Здравейте машини, аз съм Янчо Сат от Gplay и ще ви кажа благодарение на моето партньорство с CSGO for Fun. Ще има абсолютно всеки един път giveaway, когато почна и пусна мой личен стрим. Разбира се, днескашният giveaway, който ще го дам от 13.00, когато аз реша, ще бъде ето тази имка M41 Bright Waterfield Tested за някои от вас, нашите вюари. Също така ще ви покажа за какво става въпрос за самият сайт. За целта ще трябва, разбира се, да ви прехвърля към моят десктоп само една секунда. Влизате в CSGO for Fun, като ще трябва да се впишете с вашия Steam профил. Има страхотни игри вътре, като най-интересната, разбира се, е ето тази игра. Слотовете могат да се паднат две бели, едно черно, две черни, едно бяло, три пъти бели или три пъти черни, като най-много дават черните и белите, разбира се, по 7,5. Има Lucky Spin, колелото на късмета, като има няколко вида от тези колела, както има и Jackpot и Big и Jackpot Small. Аз ще дам код все пак за фри коини, който може да вземете 0,50 коина и да си пробвате късмета. Разбира се, колкото повече влизате с този код, толкова по-големи ще стават и giveaway-те съответно. Също така ще ви напомня как да си вкарате самият URL адрес или по-точно как да се апдейтните Trade URL, давате на депозит, след това на апдейт. Ако не си го знаете, ето от тук, натискате при който ви прехвърля, копирате това нещо и слагате го, поставяте го точно тук, при който давате апдейт. Също така ви напомням, че благодарение на CSGO for Fun ще ви давам абсолютно всеки един път giveaway, като не забравяйте, пуснал съм и giveaway в моят личен Facebook, ето този на 21.3. AWP Godworm Minimal Wear ще бъде за някой от вас. Не забравяйте обаче да споделяте с ваши приятели това условието и ще се видим точно в 13.00. Аз все пак да оставам, за да видите точно какъв ще бъде giveaway. Колкото повече ставате в YouTube и в моят личен Facebook, толкова повече ще има и giveaway. Разбира се, не забравяйте да налазвате и CSGO for Fun, като и оттам ще ви давам постоянно, абсолютно постоянно, когато се пусна мой личен стрим giveaway. Та малко по-късно не забравяйте, че ще имаме и ESL Pro Лигата сезон 3, пряко предавана по Gplay TV и разбира се ще има информация в моят личен Facebook. Чао и до по-късно!